Това го говорихме да се изпълнява точно полетар, защо? Пак поради същата причина, да не се връщаме назад. Поради същата причина... Да не се връщаме, ние за асфалта трябва задължително да го извадят и ние. Хубаво ще го извадиш, обаче, значи, нека то да се уляга. Ти се трамбоваш на 30, нали така, поплътняваш се. Да. Обаче, по този начин... Какво? Какво ще слеги, нали така беше? Така го преценя, ще слеги след като нямам слягане. Къде се разходите по задните участъци, кажете, тук имаш пропадане. Да видиш, станало е бетон. То е прошено по специална технология, работят прошачки, ако не сте забелязали. Кажете, има някъде слягане. То е по договор и нещо. Вие какво мислите е съвсем друго. Това е технологията по този проект. И е одобрено от инженер. Да, това го проверихме. Значи, вълбано сходихме до инженера и той го потвърди. Имаме писменно от него докладвано, че така трябва да го правим. Щом той казва... Да, малко по-едно говорите. Може да няма, защото... Не важно какво има проект, има програма, има възложител, ясно съм правил. Искам да се работи силата на плащане възложител, по проектанта го е дал така, значи така трябва да се направи. Договора винаги може да се направи подобен да направи по нея. И в това ние носи немалък съси, немалък. Това е безспорно сега. Да, а не е в един момент да не се съобразява като възложител и с нас, това е всички като въпросната вашата и да другите, не само това. И не след другите, където има подизпълнител, където няма. Моля, това ще казвам, да бъдем от тук нататък да разбираме на чрез български език. Нито да искаме нещо лошо да правим нашата фирма на този точно да. След като не го разберете, аз си взема решение, си помисля по какъв начин да не иска да се разходя. Аз си помисля. Тя е ваше право, аз съм индивидуално. Не, възложител има право. Давам закон с други възможности. И става въпрос. Вие там го виждате, там не искате да не нарушавате договор. Аз казах в началото, че искам да стане по-качествено, по-бързо, излишно ласно, защото и влагаш малко повече емоция в момента. Не влагам емоция, цар. Аз съм си взел решение за мене си и дали ви ще съобразите с него или не, може да се постъпите както такова. Трябва да кажа, аз ви кажа, решението е цяло ваше. Ви сте възможител. Аз на всяка вариант съгласен, само не на този. Защото един път е незаконно, второ има гледате всичките тези отстъпване на отговорност, застрахователна отговорност. Дружеството е наблюдавано от финансовия контрол, съм подписал документи, защото е освободено по ДДС. Аз от това дружество не мога да фактурирам на никого, освен на изпълнител. И освен на доставка на материали, които са залегнати, които имате уведомени, които имате писма, имате цени при вас одобрени, и нещо, всичките материали са одобрени и са при вас. Нямам право да разплатя нещо различно от и под особен финансов надзор е дружеството поради освободението от ДДС. Това означава, че аз ако платя на някой от това дружество, каквато и да е фактура, автоматично стана тарач на ДДС. Аз не мога да пусна фактура, примерно, ако сега кажа машинката с 2 камиона защото нямам камиони толкова, само камионите. Работниците му са назначени на трудови договори, са освободени от него, са назначени при мен, одобрени са от инженера, имате ги при вас като имена и като марки на камионите. И плащането на найема му го плащам, Булгейт му плаща найем за ползване на камиони. Не, това е начин. Не е на никакъв подизпълнител. Как ще се предава от вас там, примерно, камиона и хората на други хората? Нека да закъсня. Предложат ли им и нещо тук? Предложат награди и на ружа. Какво казва гради? Хората трябва да ги назначиш при теб, които свидетелите не са съгласни. Аз там нататък нямам какво да такова. Аз съм ги казал, те спазвам тях, аз съм предложил участъци, казах им план за работа, казах им всичко. Как точно ще бъдат изпълнени отношенията между фирмите?
Аз за това се притесних сега, защото ние веднъж го говорихме и той беше склонен наистина, сега ще пусна 2 групи и в разговор, нали, и в комука. Само трябва да уточним как да стане това нещо. Да не е като това говорим за такова наемане, значи изпълнителят и изпълнителя. Няма други изпълнители. Това остава изпълнител по договора, така както е записани правила. Той отказва да прави, да ги кара в застраховка при мен, отказва да ги прави на трудов договор при мен. Аз какво ще правя сега? Така ще влизам такова. Аз зато им викам да си дам по-хубаво каквото трябва да си платя ленка хората, плащам си то и ги искам, разберете, господин Лечков, ако вие ги искате, това да да говорим по какъв начин може да стане нещо. Ама аз не го казах начина, да съм казал отказ, да съм казал нещо, галя си беше. Да, обаче се обозят за подава нещата, защото се оказа, че не могат, те не искат пътълнителните да бъдат на начин и форма, добро желание и задачи не искаш. Не искам. Значи броя го за пряка намеса в той и не искам. Няма да си казвам, че не получавам може, аз съм обиден, който ще може. Дали е един камион, дали са 3 баги или 28 човека или 30 човека, значи може. Значи не може по начин, по който ще го предлагат, не им даваш подизпълнител. Значи тук е чисто отношение между двете. Ти може да се предлагаш пари да ни от едната фирма в другата. Не е сега, не тя пак си казва. Наварваш тук хора, които по-малко не знаят в професионалната част. Точно той казвам. Говориш медицина. Спокойно, аз съм на специална проверка, данък, малък и всички фирми, значи не е първал без този България. Това не е първал. Значи в другите градове се работи по иска. В другите градове се наемат, даже директно урболишката се наемат, както и в рамковото споразумение, това и там няма точно подизпълнители на възможност. Какво взима, аз не ползвам подизпълнителите? Други наши взима. И никой нищо не казва. Ще кажеш, кой знае, кой знае, ще кажеш на мапа работим и не проверяват това. Кой знае закона. Толкова пъти много се нарушава закона, когато искаме, тя казва, че искам да нарушавам закона. Добре? Това е тази свързана. Страната желание не може да се каже за договорите, нали? Тук говорим за договорни отношения, когато не изпълнение. Няма ли желание за едната страна? Няма как да стане. Защото вие трябва да изпишете всички договори, които нали да уреждат вътрешните отношения. Където не знам. Там където не знам, не знам. Не знам какви са... Но има такива хора, които могат да помогнат в това отношение. Няма. Но начинът, по който става тази допълнителна вливане на допълнителна става с договор за нас. Няма да вариант. Но не се справям моите такова, защо ще го плащам? Аз нямам да ви, защо ми ги кладате те са? Като ни никой не ще се справя. Защо не сте първи 6 месеца, защо си спечели повече? Кое? Защото имам на предвид, че... Ако искаш по този начин да се говорим, добре. Какво да си говорим? Значи... Айде ни. Казвам, да си казвате, така съм преценил, като възложител, мисля, че няма да се прави неща, може да не е нещо друго, в средно продума да се продължиш. И аз много по елегантен начин да си казвам, като какъв се явяваш, кой си? Като никой. Някога говори след тогава. След има се управител на фирмата, ще го викаме официално, ще му кажем какво е така. Що на тези разговора приключи? И не си го условие да постави култура, аз казах. Не си го трябва да постави култура, но не искаме да не искаме. Ето и председели ще го кажа. Защото съм наблюдавал на тези очи. Не съм такава позиция. Що не сме, господин Лечков? Защото давахме сумовете милиони, давахме за общината и не взимаме тук колко месеца не са плащат за твили. Не сме в друг разговор.
Значи целта не е за пари, целта е да се мащам. То не да се мащам, оттам нататък аз не казвам, моето решение няма да се приеме при нещо, а пък вие колкото решите, готов съм да платя цената. Като не ми плащат, индейци ми плащат. На съд ли ще ходим, на такова си, какво ще правим? Банката ли ще ни взима? Трябва на краища, аз не мога да се покажа пред моите работници, да кажа, сложиха ми шапка, при условие, че аз си изпълнявам договора и си изпълнявам напредък. Идеята е да се случи обачето на труда. Идеята е да се работи всичко това, което ще направи, даже именно да не спускаме външни хора, да нас тук да свършим наистина. Ако наистина някой, примерно, в случая, без да влага емоции, просто да може да се види кое е най-доброто, какво бързо се приключва. Може би от тази гледна точка трябва да се разсъждава, защото не е нужно да читаме за конфликти. Работим на една кауза, или така, всички. Не съм успял да работя и го приемам като лично обида цялото. А пък за мен парите не са водещи никога били. Трябва краища, какъвто и да е резултат от цялото нещо, съм готов да го платя. Пък дали аз съм, какъв съм и що съм, и много добре знаем какъв съм и що съм. Мисля, че добрината не се бърка със слабост.